По разкази на очевидци, второкласникът се покатерил на стълба, появила се искра и той паднал от 6-7 метра височина. Днес близки се бяха събрали в дома на Еджевит, за да окажат подкрепа на майка му и трите му братчета. Организирана е и кръводарителска акция. Ето, като се качило и тока май го хвърлил надолу, и бърза помощ доди, взел детето, чак от ушите му излязал кръв. Както изфръкне огъня и то направо падна. Аз дето бях чак там в стъпалата горе, не познах кое дете е. Едно дете от Добруджанка му казал, те играчка имало горе и то се качва да го вземи. С баща му. Нали, говорих, детето е добре, вика. Значи кръв да не дарихме, всичко е добре. В момента детето е настанено с тежки травми и изгарания в болница във Варна, където е било транспортирано веднага след инцидента. Човек от селото се закани да съди електроразпределителното дружество, защото стълбът не е бил обезопасен, а се намира до селското училище.